Ох, трябва да ти разкажа за един сериал, който ме обсеби. Любов под наем. Ако не си го гледала, изпускаш супер история, романтика, драма, забавни моменти. Всичко любов, но под наем. Възможно ли е чувствата да бъдат купени? Или съдбата има свои планове? Бара Шардуч, магнетичен, харизматичен, а в ролята на Йомер, мъжът, който не вярва в любовта, докато не среща нея. Йомер и Пликчи, успешен дизайнер на обувки, мъж с стоманено сърце, но дали Дефне ще го разтопи? Елчин Санго, една от най-обичаните актриси в Турция, в ролята на Дефне, момичето, което променя правилата на любовта. Синан, най-добрият приятел, който винаги е до Йомер, но дали ще бъде до него, когато всичко се разпада? Ясмин, амбициозна, уверена, но достатъчно ли е, за да спечели битката за любов? Нериман, хитра, манипулативна, но и най-добрият стратег в играта на любовта. Любовта е непредвидима, но какво ще се случи, когато истината излезе наяве? Ако още не сте гледали Любов под наем, време е да се потопите в този магичен свят на романтика, хумор и страст. Не забравяйте да споделите в коментарите вашите впечатления от сериала.